пречи в останалите да наложите същата доминация? Нападахме трагично. За съжаление, този матч не успях да помогна на отбора по никакъв начин. И според мен това беше разликата между победата и поражението. Играх, наистина, опитвах се, но за момента толкова са ми възможностите. Опитахме в началото на третия гейм Иван Панков. От 4 докосвания 3 грешки направи момчето. Не е готов още да играе. Сега за първи път, в смисъл, прави първи стъпки след контузията. И прецених, че е по-добре да се бориме с това, което имаме, отколкото да рискуваме той да се задръсти. В Италия именно с цел това да влезеш по-бързо във форма, как се чувстваш? Как се чувствам? Днеска болките бяха много над прага ми на търпимост, който в принцип е голям. Трябва малко време. Извън физическите проблеми, имаше ли тръпката от европейски мач? За съжаление, в началото особено болката беше толкова голяма, че не остана много за тръпка. Тази огромна болка кара ли да си замислиш дали пък си заслужава отново да се връщаш към това? Хора, аз не се връщам, защото ми си играе волейбол или защото искам да стана европейски шампион. Върнат, защото няма кой. Ако днес Иван беше заиграл, това щеше да промени нещата. В това състояние, което съм, днес бях по-ефективен от Иван. Какво да ви кажа, не го правя по желание. Ако един ден успея сега с всички усилия, които полагам да влезна в някакво състояние, тогава да коментираме. Сега в момента аз нямам избор. Реваншата на 6 декември, смяташ ли, че ще се наложи отново да помагаш по този начин? Сега тепърва трябва да си съберем с щаба и да си вадиме изводите, защото казано честно, аз играх много слабо, но очаквах от някои момчета повече. Сега на тях на по 20 и няколко години, ако не им се играе в Европа, за какво да харчим пари? За да си чеша егото, че мога да бия някакви финландци, дето... Да. За европейски матч някак си имаше малко публика. Как си го? Оставете малко публика. На мен не ми хареса държанието в нашия отбор. На много хора стояха в игрището все едно на сила. И това е първото нещо, което сега ще коментирам в съблеканата, защото така не става. Изиграхме един страхотен матч преди 5 дни. Страхотен. И много добър матч срещу Монтана преди 5 дни. Този отбор, според мен, е по-слаб от Монтана. Просто е, че срещу Монтана имаше защита, имаше хвърляне, разигравания, емоции. Сега стояхме като наказани. Не мога да го разбера защо. Няма мотивация? Въпросът е, че ако някой няма мотивация да играе на европейски турнир, по-добре да смени професията, по-добре да се занимава с нещо друго. Ходи да зидар, плочки да лепи, нещо от род. Благодаря.